совсем усох. Он разложился на плесень и на липовый мед. А перестройка все идет и идет по плану. И вся грязь превратилась в голый лед. И все идет по плану. Все идет по плану. Все идет по плану. Само да не може да ви кажа няколко думи за филма. Да, разбира се. Как го свързваме с политическите истории. И специално искам да ви обърна внимание върху този кадър. Аз много добре не го виждам, не съм с очила в момента. Но първо да започна... Много благодаря. Да, много се благодаря. Ето, папът ми е малко много, ама всичко е наред. Първо искам да ви кажа, че това е продукт по принцип на третата индустриална революция, първа, втора, трета. И ето това е консуматора, което, както знаем, е породено от демокрацията и зависи каква демокрация. Те са много видове, но нашата демокрация в момента. Телевизора, това е средството, чрез което политиците успяват да насъдят своята власт на хората и това е начинът, по който набират своето твърдо ядро. Тоест твърдо ядро, това ще рече, че това са хората, които са членове на дадената партия и при тях е 100% сигурно, че ще гласуват и те набират своите последователи и привърженици първо чрез вестника и телевизора е вече еволюиралата форма на вестник. Нали? Затова ви казвам трета индустриална революция. Ако се върнем в историята, да преминем през първа, след това втората и трета и сега предстоящата четвърта, която е 3D принтери и дъра. Но няма да ви отнема много време, защото много мога да говоря. Принципно не искам да насаждам някаква идеология или нещо такова, но да кажа, че по принцип всяко едно произведение на изкуството има в себе си някаква идеология. Това е моята, аз не карам никой да го приема, нито да се влияе, а просто изразявам моето мнение по този въпрос. Искам да ви обърна внимание с този кадър, защото сценографията там, която виждате на стената от яйцето по кошката, това е по принцип Дарвиновата теория, която успешно успяват да посъдят в политиката като цяло. Човека, който трябва да се адаптира, т.е. сякаш да изчезне добротата от всеки един човек и той просто физически да оцелява. Както виждаме в началото, ако забелязвате, се започва от яйце, след това следва кокошката. Това е окей, философския въпрос, кое е първото, яйцето или кокошката. След това преминаваме към маймуна, което е окей за Дарвиновата теория от кокошка да е еволюирала от маймуна, което пък след това виждаме как е хванало като марионетка детенцето, което е жив образ и майката до него, която всъщност е бременна, естествено бременна, а до него това е бащата, който е войник. Той отива на война, за да, както виждате, рентгеновия човек, който го държи. Т.е. хората отиват на война, за да подхранват точно тези, според Дарвиновата теория, нали, клониране, роботизиране, няма проблем. Всичко това е много етично, много правилно, но чрез кръвта си хората по принцип подхранват точно тези нови технологии и това е самовъзпроизвеждащия се човек според Homo economicus. Нали, това е егоиста и според пазарната икономика, който регулира и се извършва пазарното равновесие. Това всъщност е човека, който се самовъзпроизвежда. Нали, клонинга, който е, според Библията, това е, нали, то се прави за това съпоставка между религията и между Дарвиновата теория, кое е правилното сътворение. И всъщност, ако трябва да погледнем, дали след това стигаме до телевизора, което разбира се е продукт на точно на това, и звездата, която, както знаем, тя може да се разгледа по много аспекти. Примерно еврейската звезда, нали, тя има същата форма, звездата на Давид. Също така, другото, което съм разгледала е 4-те седмици, т.е. това е също кабала, което е с седмиците, които образуват двата триъгълника. Също така, тук е и съчетанието между земната енергия и въздушната енергия, както виждате. Едното е насочено надолу, другото нагоре. Също така окото може да се разгледа
по много начини, както казахме, едното е илюминативното първо, ако започнем с доларовите банкноти, знаете, че има такива, а също другия вариант е третото око на човек, нали? След като той умира и се води, че има такива кашови записи, които той гледа като на лента целия си живот, което се случва сега и с него. Той вижда всички тези неща, които допреди това не ги е виждал. След което има много за обяснение, но мисля, че това е достатъчно за този етап, за да не ви натоварвам повече. Да, ако имате желание. Границын ключ переломлен пополам, а наш батюшка Ленин совсем усох. Он разложился на плесень и на липовый мед, а перестройка все идет и идет по плану, и вся грязь превратилась в голый лед.